Поставете този адаптер за бързо зареждане на нощното шкафче или бюрото си и никога повече няма да се налага да се тревожите, че телефонът ви ще се изтощи. Той разполага с два ултрабързи USB порта за зареждане и два PD порта за бързо зареждане, заедно с плосък кабел за данни. Може да зарежда до 5 телефона едновременно, с невероятно бързи скорости на зареждане. Пълното зареждане отнема само половин час. Автоматично изключва захранването, когато е напълно зареден, осигурявайки живот на батерията на телефона ви в продължение на години. Следователно, никога повече няма да се тревожите, че телефонът ви ще се изтощи, когато сте навън. Той има вграден кабел за данни, така че може да зарежда както Apple, така и Android телефони. Освен това, той разполага с множество USB и PD портове за бързо зареждане, което му позволява да зарежда 6 телефона едновременно, по-бързо от 8 костенурки.